Здравей, България! От вчера сутринта ви показваме клип с брутално насилие, заснето на него, с предупреждение и децата и родителите да внимават, когато го гледат с децата си. Макар че най-вероятно около 5 след обед, когато едно семейство отивало на работа, има и деца сред преминаващите, стотици може би са видели това, което се случва, но не са спрели. Сега, наживо от главна прокуратура ще дадем думата на Румяна Арнудова, знаете, тя говорител на главния прокурор. Да кажа добро утро и на Миролюба Натова и на Любен Диосин. С тях ще изгледаме интервюто на Тина Ивалова с Румяна Арнудова. Ще ви показваме и отново този клип, който може би ако не беше заснет от съпругата на жестоко пребития, нямаше да си говорим днес за това. То щеше да остане някъде в криминалните хроники, без да разберем, че да, посред бял ден в София, може би не само в София, се разхождат хора, които могат заради няколко натискания на клаксона да те пребият. Румяна Арнудова, добро утро и на Тина Ивайлова. Добро утро. В ранния следобед днес най-вероятно съдът ще гледа мерките на Георги Близнаков, Мартин Марков, Александър Гечев и Христо Христов, четиримата обвинени в побой над двама души. До мен е говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. Вече са повдигнати обвинения и на четиримата. Добро утро. Има ли някакви промени от вчера? Колко са общо задържаните лица? Какво е свършено до тук? Добро утро. И към настоящия момент районна прокуратура София е повдигнала обвинения на 4 лица. Обвиненията са за извършени 2 престъпления. Престъплението е, едното е хулиганство, квалифицирано, тъй като се касае за изключително дръзко поведение, т.е. престъпление по член 325, алинея 2 от наказателния кодекс. А другото обвинение е за престъпление по член 131 от наказателния кодекс. Касае се за причиняване на средна телесна повреда по хулигански подбуди, а и са причинени в крайна сметка телесни повреди на повече от едно лице. Както ви стана известно вчера, освен пострадалият господин Наумов, пострадала е неговата съпруга, която е с по-леки наранявания, които сме квалифицирали като лека телесна повреда. Четиримата са работили за Ивайло Борисов Ториното. Вече доказали се те лицензирани охранители ли са? Установено е, че са извършвали фактически действия по охрана на това лице, но не са служители на лицензирана охранителна фирма. Извършвали са тези действия на свободни начала. Той бил ли е в автомобила си? Не, по време на деянието, доколкото е установено към момента от разследването, той не е бил в нито един от двата автомобила. Единият автомобил Аудито е негов, а Крайслера на кого? Установено е на кого е. И двата автомобила, между другото, са иззети вчера от разследващите органи, които са извършили и претърсвания на домашните адреси на четиримата задържани. До момента сме разпитали 15 свидетели и продължават разпитите на установените в хода на разследването лица. Назначени са експертизи. Записът, който е бил предоставен от пострадалия и неговата съпруга, е приобщен към доказателствения материал. Назначена е видеотехническа експертиза на този запис, както и лицево-идентификационна. И тези доказателства ще представим в съда тогава, когато бъдат събрани по надлежния ред. Кой е Ивайло Борисов Ториното и има ли той присъда за наркоразпространение? Не мога да отговоря на този въпрос. В момента концентрираме усилията си в преследване на хулиганското поведение, както и причинената изключително интензивно средна телесна повреда по хулигански подбуди. Установяват се също така и се отчитат, нека да ги нарека, и хулиганските действия на самите придвижващи се автомобили, дотолкова доколкото скоростта, която са избрали да използват и интензитета на маневрите им представлява опасност не само за тях самите, но и за останалите участници в движението. Трима от тях имат криминални регистрации. Имат ли осъдителни присъди и за какво са тези криминални регистрации? Криминалистическите регистрации са за изнудване, за причиняване на средна телесна повреда, за грабеж. Имат криминалистически регистрации за престъпления по транспорта. Визирам управление на моторно превозно средство с концентрация на алкохол в кръвта, както и без свидетелство за правоуправление. Но лицата са осъждани, макар и преди доста години, и е настъпила за част от тях реабилитация по право или абсолютна реабилитация, като осъжданията са им за
неплащане на издръжка, за причиняване на средна телесна повреда по отношение на едно от лицата, за участие в организирана престъпна група на друго от лицата, за... Организирана престъпна група за какво? Не мога да отговоря в момента, тъй като справката за съдимост не е пред мен, но със сигурност има осъдителна присъда. Условно е, доколкото ми споделиха колегите в телефонния разговор вчера. Но така или иначе, това е осъждане от 2011 година, говоря по спомен в момента. Претърсени са домовете им, иззети са веществени доказателства. Те дават ли обяснение? Вчера не даваха. Само още нещо да допълня. При едно от претърсванията в домовете на едно от задържаните лица е открита бухалка. А при претърсването в аудито е открита също телескопична палка. Те самите са се възползвали от правото си да не дават обяснения. Разбира се, тяхно право е да го направят, както и да дадат такива, когато и да преценят. Добре, това е от тук. След час започва и среща на главния прокурор, главния секретар и директорът на главна дирекция охранителна полиция за обсъждане на нови мерки за сигурност за обществения ред след този случай. Тина, благодарим ти, главния прокурор. Поне такава информация получихме още вчера в рамките на предаването, буквално минути след включването на, благодаря на Тина Ивайлова, включването на Вероника Димитрова от околовръстното, когато тя ни срещна за пръв път с пострадалия човек.